от студиото на Елена Динева. Днес искам да ви запозная с един продукт, който, подчертавам, е за домашна грижа. Представлява, много е компактен, мъничък, замества мезотерапията, която се провежда в студиото за красота. Нарича се мезоролер и може да ви съхрани красотата за по-дълго време. Виждате колко е мъничък, лесно приносим, състои се от валяче, на което има едни мънички микроиглички. Тези иглички, като го нанасяте по кожата, работите с него по кожата, тези иглички, с тях става кръвообращение и кръвооросяване на епидермиса, на подкожния слой.